Поглед и към търговията на европейските пазари с информация от колегите от Bloomberg London. Анджела Фелисиано from Bloomberg London. Анджела Фелисиано се включва от студиото на Bloomberg в Лондон с последни новини за търговията на европейските пазари. Hi there. Good afternoon here from London. Добър ден от Лондон. Европейските акции напреднаха, американските фючърси останаха без особена промяна, докато трейдерите оценяваха устойчивостта на глобалното възстановяване на фона на перспективата за намаляване на стимулите на ФЕД и рисковете, които идват от Китай. Акциите на Commerzbank поскъпнаха с 5% в ранната търговия във Франкфурт след съобщение, че Cerberus Capital ще обмисли дела си в банката. Туристическите компании също поскъпнаха след изненадващо засилване на американските продажби на дребно, което отслаби тревогите, породени от Делта варианта, и подкрепи вероятността за по-малка подкрепа от ФЕД. Основните суровини са на червено след срива на желязната руда към $100 за тон, което натежа на металите. Британските акции се представиха по-слабо, след като продажбите на дребно неочаквано се понижиха за четвърти месец през август, най-дългата серия спадове за последните 25 години. Към отварянето на Wall Street, фьючерсите на S&P 500 и NASDAQ 100 са стабилни, азиатските акции се търгуват смесено заради дълговата криза около Evergrande Group и краткосрочната инжекция ликвидност от $14 милиарда на PBOC в опит да успокои пазарите. Доходността по американските държавни облигации и долара останаха без особена промяна. Пазарните участници се готвят за волатилност за днес заради изтичането на опции, фьючерси и индекси в едно събитие, познато като тройно критично събитие. WTI днес се поевтиня, след като 4% се вдигна тази седмица, а американския бенчмарк се търгува за $72 за барел. Анджела Фелисиано от Bloomberg в Лондон с информация за търговията на европейските пазари.